И го виждам и съм, уау, какъв мъж, нали? Много е бебешки. Обича всички хора, ходи, целуй ги, прегръща ги. Много се радвам, че ме покани в твоя подкаст, Малки гърди. Да, в туалетната бях си спомнял. Да, не се променям, вампир съм. Още те обичам. Здравейте, аз съм Росица Николова, вие сте с подкаста на LadyZone Малки разговори. На гости ми е едно от момичетата от първи сезон на Ергена, която определено завладя публиката със своята усмивка и с екстравагантните си туалети. И макар Виктор често да й даваше роза много преди всички останали момичета, някъде по пътя двамата се разминаха и не успяха да станат двойка. Здравей, Ева! Здрасти, Роси! Здравейте, чудърчета! Много се радвам, че ме покани в този подкаст Малки гърди. Малки разговори. Аз мисля, че това ще е просто един различен подкаст. Различен? И... точно такива трябва да са хората, а не еднакви. Точно така. Да. Смейте се и се забавлявайте на воля. Може също така и да си пеете. Аз искам точно за това да те попитам. Ако Ергена беше песен, коя песен щеше да бъде? Искам да я изпееш, ако може. Песен за Ергена, първи сезон. Аз имам такава. Наистина, да. Аз имам песен за Ергенът, обаче тя е много сериозна, казва се «Още те обичам» и е посветена не на Виктор Стоянов, а на цялото предаване Ергенът. И, е... и слушайте, може да оставим линк отдолу за хората «Още те добре. Обичам». Снимала съм за си... Запей ни обаче, мъничко. Нямам как да не те не помоля. «Още те обичам». Много е романтична и е много така, трябва да се чуе цялата, колкото и малко да издам, сега съвсем мъничко беше. Но си я направила за първи сезон. Да, да. За нашия сезон снимах такива рокли там, които с каквито бяхме на коктейла подобни. Снимах си една коронка да направя препратка към Мис Бодрум. Снимах на красиви места, пак с море за препратка към нашето изживяване. И... може да се каже, че още го обичах, докато правех песента. Аз наистина още обичам... Още кога обичаше, докато правеш песента? Виктор, може да се каже, че сега наистина обичаме силна дума, но аз затова казвам, че е посветена на цялото предаване, защото аз обичам и обожавам предаването и моето изживяване там. И... а дай да внесем и малко яснота, защото докато търсих малко повече информация за теб и каква е била причината ти да се запишеш, едно от нещата, на които попаднах е, че ти си се била разделила с твой тогавашен приятел и по тази причина си влязла в Ергена. Оказва се обаче, че не е точно така. Цялата голата истина пред теб, казвам сега. Когато видях рекламата за Ергена за първи път, сега направо ще ти го разкажа точно как стана. Аз по принцип не гледам телевизия много рядко, освен когато не ме дават, което е явно рядко. Засилете, оправете този проблем, поправете го. Канете ме. И така, нали, рядко сега повече гледам Netflix. Обаче този път се случва така един ранен, така, доколко си спомням, началото на лятото, беше съвсем началото, пролетно-лятно. Пускам телевизора и вместо да се отвори Netflix, както винаги става, бам, BTV. И то, пускам го и директно, Ергена, запиши се за кастинг. Ти го прия като знак? Да, прия го, защото всичко в живота ми се случва по този начин и аз всичко приемам за знак. И за първи път, това е може би една от изобщо първите излъчени реклами по телевизията. Сега ако кажа, че е била най-първата, няма как да знам. Не. Но... вау, само това. В червено поле, Ергенът запиши се за кастинг. Само това. Нямаше лице на мъж все още, нищо от повече. И аз така остана ми в съзнанието, викам, вау, нали, трябва да го погледна. Но понеже гледам Netflix и аз много добре знам какво е Ергенът. Сетих се, че това е, нали, американското предаване. Гледал съм канадските серии, има в YouTube качени. Плюс имам две приятелки, които участват в словенския Ерген и ми бяха разказвали разни неща. И аз викам, това е това предаване и вау, нали, ще го има в България за първи път, крайно време беше. Обаче не се записах веднага, така минаха няколко дни, защото си пуснах Netflix в крайна сметка. Разсеях се и почнах да си правя там моите неща. И след няколко дни бяхме с приятеля ми и с най-добрата ми приятелка на едно заведение, на обяд. И аз се сещам, обаче не им споделям. И викам, я чакайте да вляза вас в сайта. Всъщност си написах Google Ергенът България. И ми излезе сайта на BTV и бяха направили, или може би беше за Ергена специален сайт. И гледам някакъв кастинг, преглеждам така, ми доста 160 въпроса, примерно. И почнах да го правя, без да им казвам нищо, защото сега
Приятелят ти седи до тебе и ти попълваш формата. Приятелят ми, да, и най-доброто ми приятелко. Да, просто като за шоу. Само да припомня на хората, че това беше 2021 година след COVID, като за мен, като за певица, за шоу-бизнеса, всичко беше замряло буквално. Нямахме никаква работа, никакви изяви, доста тежки моменти имахме. Аз и изобщо цялото ми семейство, които всичко, нали, буквално купуваме си хляба благодарение на шоу-бизнеса. И за нас имаше, за целия свят, разбира се, но за нас специално и за всички артисти беше много тежко. Особено за ние, които сме в поп-музиката, защото чалгата си имаха, в крайна сметка върнаха им клубовете, тези, този тип участия. И ние нямахме нищо, буквално нищо. Даже ни се наложи с татко за малко да работим в истинска работа. На едно място с трудова книжка си направихме. Представете ли си това? И пак бяхме водещи в онлайн казино, да е нещо, което е много близко до нас, но все пак намерихме спасение през тези месеци. Така да е, за мен беше като някакво вау, нали, тук имам шанс да се изявявам, отново да бъда себе си, да бъда артист. И така имах много големи надежди. Да, от обяд, от 4 часа беше след обяд, 16 часа, до някъде 21-22 часа, късно вечерта вече беше, 4-5 часа съм правила кастинга, съм попълвала. Аз им казах, попълвам нещо много важно, стискайте ми палци. И те са много, нали, съпортив, много подкрепещи моите близки. Отидохме даже в след обяд на Южния парк, стигнахме, аз и попълвам през цялото време, имаше концерт. Вечерта концерта приключи, аз съм такава, о, приключих и аз, попълних го. И те казаха, добре, сега ще ни кажеш ли? Аз казах, не, просто стискайте палци, пък, нали, ако след време стане, ще ви кажа, разбира се. Така стана, че мина месец, може би два, не знам. Да, абсолютно минаха може би два месеца. Тоест, аз съм била една от първите записали се изобщо на кастинг, та обадиха ми се. Ева, ти си сред класираните, трябва да се явиш на жив кастинг. Така, още съм с приятеля ми, всичко наред. Нали? Така, явявам се на живия кастинг. В деня на живия кастинг мама ме гримира. Нали? Вече да се видя на живо с, с хората, които ще ме продължиш класират, евентуално, така, да, евентуално. И в деня на живия кастинг, докато ме гримират по телевизията, защото мама гледа само BTV, по телевизията изведнъж реклама с гласа на Виктор и с лицето на Виктор. Аз съм Виктор Стоянов, запиши се за кастинг и се обръщам просто по гласа му и го виждам и съм, уау, какъв мъж, нали? Това е в деня на кастинга, го виждам за първи път. И ти го виждаш и мама като вижда при кого си праща детето. Да. И го приемам като втори знак. Само, че не, мама не знаеше къде ме праща. Така ли? Тя не знаеше, че не, никой не знаеше. Абсолютно никой. Това е цялата истина тук при теб. Между другото, това никъде не съм го разказвала наистина. Просто си казах, мамо, това е много важно да ме направиш, нали хубава. Аз постоянно ходя на някакви кастинги, нали, като актриса и като певица. Най-вече като актриса е там в Бояна. Нали, често ми се налага, тя е свикнала за реклами, за разни работи, постоянно ме прави. И тя не знаеше изобщо. И аз просто обърнах и нищо не казах. Бях просто, вау, колко е красив. А даже мисля, че то вече си, примерно, вече си вървеше пак така рекламата, тя го знаеше. И нещо даже изкоментира, ама до там. Не е предполагал изобщо, че отивам на кастинг. И отивам аз, нали, споделих им, че точно преди малко съм видяла Виктор, че е много красив, защото те ме питаха и така и така. Всичко си разказах, че съм била само с един мъж през целия ми живот, който е този мъж, нали, с който съм в момента. Бях тогава. И така, след много бързичко ми беше, много бързо ми мина кастинга на живо. Не знам как така стана. Другите после момичета ми разказаха, че са ревали, че са ги притеснявали, че са ги питали кой знае какви неща. Аз викам, ми явно аз нямам тъмно минало ли, не знам. Нямаше кой знае за какво да ме хванат. И с моите весели историйки, така бързо и весело мина, някакси усетих, че ще ме вземат. Приятели, би, че къде се намести в цялата тази история? Сега ще разбереш. Пак казвам, това е пак, нали, до тук никой нищо не знае. И всъщност отиваме на море и ми звъни някой и ми каза, здравейте, нали, Ева, така от екипа Енергена се обажаме, одобрена сте, официално вие сте една от участничките. Аз съм, да, в туалетната бях си спомнял. И съм, мале, трябва вече да кажа на най-близките ми, на приятеля ми и на нашите, с които съм на море, нали, буквално бяхме всички заедно. Обаче след няколко дни всъщност ми казаха, че трябва да се пребера, да мерим рокли, да се оправяме.
И аз още се вълнувам, казах на нашите, нали, те също много се развълнуваха. И сега си викам, как ще кажа на приятеля ми? Айде ще го измисля, нали, ще е нещо по-специално, за да ме подкрепи в крайна сметка, да не се шокира, че отивам в предаване с красив мъж. Но е нормално да се шокира всъщност. Да, обаче ние бяхме тогава, бяхме от 6 години заедно и той много добре ме познава, нали, аз като артист общувам с много хора, момичета, момчета. Такъв тип съм, че отстрани изглежда, че флиртувам с всички, но в живота... Реално, не че нали, това е някакъв образ и аз съм фалшива, примерно, не. Просто реално съм по-стеснителна и всъщност аз съм от тия, дето казват кучетата, дето много лаят, ама всъщност не хапят. Да. Да, и всъщност той знае, че даже и с него и скромния ми опит и така и така и всъщност нали, изобщо не се притеснява. Случвало се да ме ревнува, ама... Ама не. Ама не чак толкова. И така стана, че аз имах едно пътуване в Берлин на... Рекламирах там една агенция за дрехи, имахме модни ревюта. Всъщност беше седмица на модата и то беше точно преди пътуването в Турция, всъщност Ергена. Нещо се случи и с приятеля ми се скарахме и се разделихме. Обаче аз не го взех толкова насериозно, защото ние сме се разделили други пъти, винаги се събираме, обаче той не ми звъни, не ми вдига и аз нямам възможността да му кажа, че съм минала за Ергена. И той ми е обиден, нали, скарани сме. И аз съм сега, не стига, че сме скарани ми. Ако трябва да му кажа, че заминавам, край. Е, то няма повече какво да се случи. Скарани сте, така или иначе? Да, и всъщност аз не му казах. И заминах така, без той да разбере изобщо. Викаме ми хум, нали, аз, той няма и да разбере сигурно, че съм заминала. Максимум, колко, да поседя месец и нещо там. Макар, че чак за толкова дълго не сме се разделяли. Та така, единствените хора, които разбраха, бяха мама и татко. Им казах, мамо и татко, моля ви, не казвайте на никой. Нали, много е важно, конфиденциално, нали, да не знаят хората къде съм. Та заминах. Харесах си наистина доста Виктор. Направо бях такава, мале, не знам дали ще събирам или не. Обаче хората, момичетата там на място усетиха, особено Блага и Александра, усетиха, че аз доста си падам по Виктор. Много е силна думата влюбване. Аз гледам да внимавам къде и как го казвам, за да съм максимално искрена, нали, така както идва от себе си. Бих казала, че съм се влюбила, просто имах един момент на осъзнаване, ако искаш мога и това да разкажа. Не, знаеш ли кое ми е по-интересно? Може и това да разкажеш, да. Разбира се. Обаче ми е интересно всъщност, имаш ли представа или поне някакви догадки за това какво ще се случи вътре и по-интересното е за това какво ще се случи след това, след самото шоу. Защото вече всички започнаха да говорят за Ергена, а всички знаеха кои са момичетата, всички се интересуваха от личния им живот. Обаче това вече беше докато вървеше да, шоуто. Да. И всъщност за нас това беше един много дълъг период, в който първо ние сме там изолирани, не знаем какво става. После изобщо, нали, голям шок, като отпаднеш е най-големия шок на света по принцип, докато се стабилизираш, че пак си в нормалния живот и трябва и да си мълчиш, но никой не трябва да казваш изобщо къде си ходил, пък и да, им, и да кажеш, те не знаят, че от България не е съществувало такова нещо до сега и какво ще им кажеш? Ми бях в предаване с 20 жени, един мъж. Супер странно, така че беше добре, че не трябваше да казваме на никой. Изведнъж излиза по телевизията, бам, 50 000 гледания на стори за един ден и си, мале, какво става, цяла България ме гледа. Ето като каза стори, горе-долу по кое време, да кажем, в инстаграма си усети промяна? В момента имаш над 140 000 следователи. Така, само че аз и Виктория Капитонова, всъщност, бяхме инфлуенсъри преди да влезем в предаването. Да. И всъщност тя е инфлуенсър, аз съм съвкупност, нали, аз като певица съм започнала много давно, още преди 10 години. 2013 година точно излезе първата ми песен и аз активно почнах, то тогава имаше Фейсбук всъщност само, но почнах да имам, нали, последователи от още от първата ми песен. Да. Нали, въртяхме по телевизията, разни деца почнаха да ми пишат, да ме следват. И аз през тези 10 години съм точно както хората обичат да казват. И бабите, бавно, но славно. Нали, той за мен нямаше някакъв бум, както повечето момичета от това реалити да се дигнат. При мен наистина бавно, но славно и в крайна сметка съм задържала тази аудитория. С годините съм събирала моите така дечица, тинейджери, след предаването вече и майки, баби и всякакви хора. Кажи ми сега каква е тайната на тези 140 000 последователи, повече от 140 000 всъщност. За мен единствената тайна, която мога да разбуля и да разголя тук, е, че човек трябва да бъде себе си. И когато си себе си, ама
истински себе си, защото може да звучи клиширано за хората, но абсолютно себе си. Тоест, аз съм Ева. Ако гледаш мое интервю преди 10 години, аз говоря същите неща и изглеждам по същия начин, смисъл имам предвид... Да, не се променям, вампир съм. Имам предвид маниер, начин на мислене, позиция в обществото, гледай го как се забавлява нашия оператор, тук е шеф на няколко телевизии и сгради. Много сладък екип, обичам ви. Наистина. Тоест, аз абсолютно винаги енергийно съм себе си и на хората това им допада. И т.е. от себе си имам един растеж просто нагоре, нагоре, нагоре. И това мога да предавам на хората. Мога да предавам от личния ми опит. Това е единствената тайна. Че няма маска, която в един момент ще падне и хората ще те разобличат или ще те намразят или пък ще те харесат още повече. Това е. От себе си и забавляваш най-вече. Да, но аз съм артист. На мен това ми е от душа, го правя от сърце и наистина ми е лесно. Е, да, не съм Лили Иванова, не съм Азис, това са, нали, двамата, може да се каже, най-популярни наши българи, които са и в света популярни. Мечтая и бих се радвала да имам такава популярност един ден, но пък знам, че тези хора, които ме следват заради това, което съм. Няма преструвка, няма и капчица лъжа. Добре, кажи ми нещо друго. Ето сега ние това за сигурност работи, трябва да пробваш. Да. Стартираме нашата си месечна тема, която се казва «Пусни пролетта в дома си». Нов сезон, пролет пукна, ние не. Темата ни в Lady Zone е «Пусни пролетта в дома си». Ти като човек с толкова много последователи, какво мислиш ново ще се случи през пролетта и през април месец? Например, говорим си за дрехи. Как могат да те видят хората облечена през април месец? Нещо ново, нещо различно, нещо, което ти прави впечатление като някаква тенденция. Всички се надяваме да е малко по, да сме малко по-разоблечени, а не облечени вече, да. Че тази баба Марта, нали, най-женския месец, много така ни дойде биполярното, топлото, студено, но както винаги свикнали сме. Надявам се наистина да е много топла пролетта. Аз винаги даже си пожелавам и горещи зими. Искам да са горещи като мен. Представям си, много напоследък много така в съзнанието ми е белия цвят. Мисля, че не знам дали ще успее да се наложи, но бяло, златно, някакви такива тенденции виждам, наблюдавам, че има в ТикТок. Естествено, залагам и на лъскавото. А, да, аз имам между другото и бяло и злато. Да, явно се налага. Да, любимият ми цвят е розово. Виждам, че и ти го харесваш изцяло. Това е най-женственият цвят. Остава си завинаги. Макар, че много харесвам и на мъже, признавам си. Не съм от момичетата, дето, а, как ще обличеш мъжа си в розово? Не, напротив, много е свежо, много е готино. Според мен няма, не бива да има никакви ограничения, нали, че едно е за мъже, други за жени. Аз съм от този тип. А по отношение на гримон, например? Фен съм или на изцяло без грим, много харесвам изцяло без грим хората, или тежък як грим. Тоест, за да кажеш, вау! В смисъл, не да ти е супер тежък, имам предвид в тъмни цветове или нещо такава, просто да има много грим. Да. Тоест, не ми харесва нещо по средата. Обичам или да няма, или да има. Всъщност едно от нещата, с които ти мен безкрайно много ме разсмя и ме впечатли беше, когато ми каза, че при теб го няма този проблем, който го имат много от жените, нямам какво да облека. Ако отворим гардероба ти, какво ще намерим там? Значи всичко им. Ами то при всички жени е така, всички жени имат много неща, просто даже не знам откъде идва това, нямам какво да облека. От мрънка или може би да, някакво такова... Жените са незадоволени, вече незадоволени. Момичета, ми... Убедете ми. Добре, отваряме ти гардероба, ако трябва да набележиш пет твои любими неща. Така, аз съм от хората, които имат летен и зимен гардероб. Тоест, прибирам си нещата и ги качвам на друго място, когато дойде есента и зимата. И съответно, нали, за пролетта и лятото имам място, нови. Нали, ясно, че щом имаш много дрехи. Говорим за пролетния евентуално тогава. Евентуално има такива дами, които имат специални стаи, нали, такива гардероби огромни. Нали. А в моят апартамент няма чак толкова място. Пак имам доста място, но имам толкова много неща, че е абсурд да побирам и зимните, и топлите, и за топло време дрехи. Така че, какво ще намерите? Ще намерите, така, преди няколко години ще започна от там, намерих една книга, точно 2020 година беше периода на промени в живота ми, в живота ни, на всички, за съжаление или не, може би е за добро винаги. Намерих една книга, всъщност, ето така, чакай, че се сетих, не я намерих, участвах в предаването «Смени жената».
И мама, мама се смени, аз бях в ролята на детето. И мама се смени с една млада рускиня, която дойде вкъщи и направи сумати глупости. Но едно от хубавите неща, което направи, беше един подарък към мен и то е една книга на Мари Кондо. Не знам дали си я чувала. Да, която подрежда много добре. Тази книга абсолютно ми промени живота. Знам, че хиляди хора говорят за нея как са променили живота, някои пък други отричат. И казват, как може една книга да ви промени живота? Аз съм от тия, дето наистина ми промени. И сега ще ти кажа как. Значи, книгата е толкова тъничка, нали, дебеличка. Буквално я прочетох за ден и половина. И тя е всъщност как наистина да организираме дома си. Като ти реално, като организираш дома си, организираш и духа си. Да. А аз съм такъв тип дух. Много съм свободолюбива, обичам промените, обичам духовните неща, много обичам да се занимавам с такива работи, да чета такива книги. И това беше... А и също, нали, много съм свързана с материалния свят по такъв начин, че постоянно гледам да преподреждам, да чистя, много обичам. Да освобождавам енергия. Тоест, чрез материалното. Тоест, пролетно почистване трябва да направиш сега. Пролетно почистване правя постоянно. А такова голямо, да, даже нямам търпение. Много се вълнувам. Това много ме зарежда. А за да освободиш място за ново? Да. Но някак си постоянно имам нужда да го правя. Наистина много-много зареждащо. Опитайте, момичета. Някои, нали, да ми го приемат като оф, са, пак трябва чистя. Ако прочетете тая книга, според мен ще се промени изцяло всичко във вас. И какво направих аз? Аз 2019 година живеех в една розова стая, изцяло розова, пълна с 2018 година бях направила едно турне. Между нас и междуградско. Междуградско, да. И обиколих 186 населени места. Не само градове, имаше няколко села включени в това турне. Посветено на първият ми музикален албум, Ева се казва той. Като ме поканиш, също сега ще те поканя вкъщи, хайде за да върна жеста и ще ти подаря. И да ти видя гардероба. Да, и да видиш промените след Мари Кондо. Добре. И след това турне, аз бях казвала веднъж, че обичам еднорози, получих над 150 плюшени еднорога. Над 150, истински. Истински. Да, в смисъл, аз съм се срещнала на... Си са такива играчки. На това не съм се срещнала с над 100 000 деца. Над 100 000. Десетки хиляди деца по тия градове. Просто беше уникално преживяване. Мога да ти изпратя кадри, за да погледнеш. Аз още пазя в моят инстаграм. Имам такъв хайлайт с българското знаме. Два хайлайта. С един с българското знаме пред всяка една табелка на тези 187 града, в които съм била, аз с българското знаме и моят албум. Пред табелката на градовете. Много хубава поредица, може да разгледате всички вие. И, нали, следващия хайлайт е пък от самите фен срещи. Как кръщят децата, как пеем песни. Още чакам да ми разкажеш твоите пет любими аутфита от гардероба. Мале! Ние много приказвам. Нали, имаме 6 часа, ти каза. Да, да. Разбира се, телевизията е наша. Да, така, за след това турне получих, стаята ми беше затрупана с всякакви подаръци от тия деца, това са само еднорозите, така. Имах нужда от промяна и тази книга дойде при мен в правилния момент. След като я прочетох за ден и половина, за през следващите 2-3 дни, цялата ми стая от розова и пълна с неща се превърна в чисто бяла, имам едно легло, един гардероб и един телевизор. Това е. Стаята ми пиано. И към момента? Да. Тоест минималистична. Ама промяната е от земята до небето. Не може добре, да си представиш. Добре, в такъв случай аз не си представям да отворя гардероба ти и да видя много-много рокли. Или има, нещата има. Пак са тогава. Има, просто са перфектно подредени. Ще се очароваш според мен. Добре. Мари Кондо тотално наистина ми промени начина на мислене. Пак много така, много хубава промяна претърпях. Не, че преди не е било хубаво. Пак беше... Просто някакви стена още по-на високо ниво се издигнах духовно. Добре, твоите пет любими аутфита за пролетта. С какво можем да те видим през пролетта? Пет неща. Този тип... Ако не ми отговориш и сега няма добре, да те на първо място, този тип полички, които се водят ученически полички, слагам на първо място. Според мен са много свежи и ми харесва как стоят и на по-големи жени, нали, както и на малки момичета, и на деца, и на истински ученички. Много-много се кефя, даже като ходя на дискотека и гледам, че всички са супер официално облечени, аз ходя така. С такава ученическа поличка, всички мен гледат. Да, това е едно. Така че препоръчвам ги, нали, те се съчетават с всичко са добре дошли нагоре. Може по-официални, може по-така. Това всъщност не е потниче, това е боди. Така, много харесвам бодитата и ги слагам като на второ място. Така, защото първо много хубаво така
през тях. Няма да обяснявам защо, ето, защото той ми се смее. Да. Но бодитата стават с къси панталонки, с полички. Mm-hmm. Препоръчвам ги. Според мен жените рядко се срещат да си купят бодита. Носят може или потница, носят или зимата само за под дрехи. Да. А пък всъщност има много различни видове и мога даже да препоръчам след това един сайт за по-така ефтини разнообразни mm-hmm. варианти. Какво са? Още три. Ола, боди. Поли, бодита, така. Аз много харесвам панталонките тип шорти, късите панталонки. Mm-hmm. Като в гардероба ми ще намерите и от най-късите, и от тези, които са до тук. Малко mm-hmm. бойфренд стайл им казват. Mm-hmm. Също има в доста цветове. Малко по-спортни са. Добре. Тотално различно от това, което казвам. Номер 4. Но пък са много готини. Така, номер 4 залагам на едни роклички, които аз ги наричам рокля стил Ариана Гранде. Тук са с тънки през рамки или пък почвата ето от тук, т.е. тук на бюста са супер прилепнали, а надолу са ето така, yeah. бухнали, yeah. като торт, също mm-hmm. може да се каже, стил торта. Супер сладки са, открих ги миналата година и сега вече имам няколко модела, mm-hmm. много ми харесват. Супер. Много и пет. Яки. Добре, и на пето място така за пролетен туалет, като се надяваме, че наистина ще е много топло и хубава пролетата, слагам късите гъщеризончета. Макар че съм фен и на дългите, според мен гъщеризоните са много изискани и много стилни. Сега не знам вие какво си представяте, но в моя гардероб има няколко дълги къси, които наистина като ги сложа, мога на всяко едно събитие да се появя така. Много ми харесва как стоят. Mm-hmm. Като аз абсолютно всичко нося без стотиен, заради моите естествено малки карти. Имам тук един въпрос, който е за по отношение на обувките, как стоят нещата, обаче вече малко ме е страх, не знам дали да ти го задавам. Защото ще стигнем до 2014 година и къде съм участвала. Така, да преминем нататък. Добре. Променяш ли нещо в дома си, освен че правиш пролетно почистване? Мисълта ми е да смениш, да кажем, цвета на пердетата, възглавнички или нещо такова. Наистина ти стане пролетно и цветно и по-свежо. Аз сега обичам да правя такива промени, да. Най-вече в хола. Хола, който ни е доста голям. И всъщност имаме коледна украса, такива различни. Има коледни, имаме великденски неща, mm-hmm. за Свети Валентин, за Баба Марта. И сега, нали, точно за пролета идва вече Великден. Имаме всякакъв тип украса. Слагаме различни покривки, разни яйчица, изкуствена тревичка, mm-hmm. покрай лампите на Полилея. На полилея, да. На полилея слагаме украса. Почти навсякъде. Имаме всякакви вкъщи разнообразни украси. Да, много обичам да има настроение. Да си създаваш. Да, за всеки сезон mm-hmm. и за всеки празник. Обаче имаш куче, нали така? Да, отскоро малко братче. Целият този интериор не проявява ли малко нездравословен интерес към него или няма драма? Той е вече на 7 месеца ще прави той сега. Е да. Момченце mm-hmm. Ачери се казва, авторско Ачери. Име. Нямам. Ачери Георгиев. И... Ти ли го измисли това шантово име? Разбира се, как? Как ще си представиш да се доверя на нещо? Ами всяко второ куче се казва Арчи, нали сега. Да. Това уважение трябваше да е нещо по-артистично. Иначе много харесам и Арчи. Оттам е вдъхновено, но да, да разбъркан Ачери. Много е сладък, много е бебешки. Мама казва, че доста прилича на мен по характер, защото обича всички хора, ходи, целува ги, прегръща ги, пее, пудел е. Бяло поделче, носи късмет, като го видиш и си пожелаваш нещо. Вау. Персонален талисман. По принцип, персонален талисман, да. По принцип, в началото наистина съсипваше доста неща вкъщи. Изяде няколко обувки, няколко чифта скъпи очила на мама, посъсипа разни работи, но сега малко се е понаучил вече, така че може да се каже, че добре. Е горе-долу равновесен. Откакто започна Дева, новия сезон на Регена, всъщност заедно с Алекс започнахте да коментирате какво се случва. Да, BTV Plus още за Регена. Още за Регена, да. Това ваше приятелство с нея как започна? Всъщност още в Регена нали, беше ясно, че се разбирате. Дори си спомням един твой коментар, че си усетила, че тя наистина е добър човек, въпреки всички така скандали или някакво напрежение, да. Което около нея се вихраше, но явно извън ефири вече така нататък, също сега са се получили нещата. Сега ще разкажеш всичко, що? Ако имаш 2 часа, започвам. Разбира се. Добре. Първо, аз, както вече казах, вярвам на съдбата и при мен всичко е със знаци. А пак ли бяха знаци? Да. И с Александра? Абсолютно всичко в живота ми. Или поне аз така съм си го възприела вече. Я ми кажи, преди да дойдеш в нашия подкаст, някакви знаци имаш ли?
Не дойде, закъсня че метрото, това знам, или поне нещо. По принцип ми закъсня метрото, да. Може би и на дамата, която трябваше да ме докара, и сложиха скоба. Ето, тоест не е трябвало тя да ме докара. Не, напротив, трябвало е да закъснея, може би за да се срещна с братя Аргирови в студио. Да. Не, съвсем сериозно, защото те са ми приятели. Срещнахме братя Аргирови. Ами да, ако бях дошла по-рано с 15 минути на време, нямаше да ги срещна. Да. Сега ги видях и ще предам поздравите на татко и най-вероятно ще имаме някакво съвместно участие скоро. Обедена съм, че ще стане. Така ще видиш. Плюс много неща ми се дават от Вселената, които ги казвам и после не се настават. Та за Александра. За Александра, само да кажа нещо много интересно за Ергена. На нас, когато ни раздадоха договорите, пишеше, че заминаваме за Турция, но не знаехме къде. И нали, това също беше за нас изненада, не знаехме къде отиваме. И сме на летището и моето място в самолета от София до Истанбул, както го казват турците, беше точно до Александра. Първото. Първи ми полет и е нормално да се запознаем, нали? Запознахме се. От Истанбул до следващото място, където още един полет имахме, на друго място в Турция, всички места бяха разбъркани. Само моето отново беше пак до Александра. Това, ако не е съдба. И аз си казвам, гледай сега, нали, супер съдба, пак ще си говорим, нали, много весело. И всъщност и на двата полета, това е преди да започнем да снимаме шоуто, нали, ние бяхме една до друга. След това не бяхме в една стая, всъщност направиха, нали, там, направихме си разпределенията, но ние постоянно бяхме заедно, постоянно нещо ни връщаше една към друга. Mm-hmm. Еми, много ми хареса енергията и много. Начина по който говореше за живота, за себе си, за работата си. Нали, тя си има едно такова самочувствие, с което говори за себе си, как е много готина, как влияе на хората. Много ми хареса това, ама истински ми хареса. Първия път си спомням, че Марта беше между нас, нали, така, бяхме трите. И си спомням, че все едно Марта не влезе в този вайб. И след това, нали, в самото имение, все едно никой не я усети така, както аз я усетих. Много странно. Но докато преди аз да си тръгна, нямаше кой знае какви проблеми всъщност в имението. В момента, в който аз се тръгнах, нали, аз не знаех точно какво се случва там, но всеки ден гледах към небето, вече когато си бях в София в България, всеки ден гледах към небето и говорих на звездите към Александра. Алекс, че надявам се, че си добре, обичам те много, защото ние си имахме едно нещо, когато бяхме заедно, имаше една люлка там до басейна и вечерно време си лежахме и си гледахме към звездите, говорихме си, пожелавахме си желания, бяхме видяли падащи звезди даже веднъж. И се оказа, че тя, когато се прибера, даже тя първо ми го каза, защото аз бях забравила, каза, аз гледах към небето и ти говорех. И това е невероятно съвпадение, нали? Аз съм ми говорила и тя ми е говорила. Което значи, че наистина има такива неща. Да, готино е много. И наистина си... аз бях направила една такава... едно... Така, всеки път, когато момиче, една традиция... Хубава традиция. Всеки път, здравей, красавите! Всеки път, когато момиче отпадаше от Ергена, ние имахме общ чат и аз я канех вкъщи, бях им предложила аз да ги взимам от летището и вкъщи, нали, на вечеря. Така, да си говорим, да си отпразнуваме се едно, нали, че живота продължава, да се утешим. Като, нали, наистина идваха няколко момичета в момента, в който Александра дойде, за съжаление не на самия финал, но почти на финала. Тя беше много емоционална, много изстрадала от всичко, което и се е случило. И аз бях, вау, нали, защо така? Защото момичетата, които излизаха, нали, те много-много не издаваха точно какво се случва, защото нямахме и много право нищо, че помежду ни само. И обаче, когато тя си дойде и разказа всичко, и на мен ми беше много-много мъчно през какво тя е минала. Успях да я усетя, да я утеша горе-долу. И всъщност, от там, от този миг, в който тя излезе, до ден днешен сме, бих казала, неразделни. Почти всеки ден заедно, работим заедно, имаме кампании заедно, пътуваме в чужбина заедно, пътуваме си с България заедно. Събрали са ви емоциите, това разбирам. Да, така стана. Mm-hmm. Добре, да обаче сега Александра няма, дай да кажем нещо лошо за нея. Да, абсолютно. Това няма, така че може да я говорим зад гърба. Еми, примерно, сега съм много по-известна и тя просто е много щастлива да ме има в живота си. Нали? Да. Това е. Добре. Трябва да се радва, че стане известно благодарение на мен. Да. И но аз се опитах да платя за нейната победа. Звъннах на продуцента, казах колко пари ще струва победата. Искам Александра да вземе пръстена. И той каза, нали, една сума. Опитах се да я събера тази сума, но не успях и може да се каже, че вината да не спечели Александра. Ами, защото продуцентите са неподкупни. Това е истина. Всъщност моето момиче. Искам да ми кажеш какво си пожелаваш в личен план и много искаш да ти се случи тази пролет.
Оле-ле! Ами истината е, че аз се разделих с моя дългогодишен приятел, с който успяхме да направим 7 години заедно. Не знам дали има такава традиция за... 7 имаше една... са критични. Да, имаше една книга за 3, 5, 7 и... Да. В това не ми се иска да вярвам. Аз вярвам само в хубавите неща. И просто наистина се появи нещо, което да ни раздели, ама истински. Така че аз ще пожелая нещо и за мен и за него, да намерим отново любовта. Не един с друг, просто да я намерим отново в други хора, защото аз много те обичам, Алекс, много го обичам наистина и му го пожелавам искрено той да намери истинската любов за него, аз да намеря също за мен половинката, макар че аз съм едно цяло, значи трябва да някой, който е едно цяло. Абсолютно. Да станем едно плюс едно. Между другото, за да започнеш да градиш нещо ново и то да е смислено, ти наистина трябва да си цял и завършен. Да. Защото да. С чупени хора, с чупени тухли, да, така трудно е. Се гради нещо ново, така че и аз ти го пожелавам това да ти се случи. Пролетта наистина е прекрасен повод това да се случи. Да, всичко цъфти, всичко избоява, хормоните са така че така и като за финал дай го направим много нещо. Много бързо финал. Онови нещо, което правите с Алекса постоянно. Какво правите? Дай ми пет, ало, какво плювни правиш? Плесни. Плювни сега плесни. Ще обясня за всички хора, защото плювни плесни звучи малко грубянско, може би, отстрани. А всъщност то е на стария български обичай пудане тия уроки. Нали? Ага. Така бабите казват и ни пуна саралите кокошките. Знаеш го, всички да, го знаем. Да, като видят хубаво дете, хубаво момиче. Да, винаги... това е когато много хвалиш някой, ама все пак нали, не искаш да му отидат лоши очи. Да. Казваш пу да не ти е урок. И от тук идва това пу, плюваш, все едно без да плюваш наистина, пу и пляскаш. Да, плювни пу. Плесни. Ти така казваш, не ги казваш. Пу. Да, само че идва наистина от пу да не ти е урок. А плювни плесни е просто забавното наименование. Новото, модерното. Плювни плесни. Така. Пу. А всъщност е за сближаване на хората. Айде, чао. Плювни плесни. Поканете ме пак!